20, 40, 50. Čerpánský kyček rovní čerpaniatár. Daniel. Пинде ратом от дома бъд ги създа. И ги са 50 лева. Шони тук не е, Шони! Али, Шони! Какво желаеш? Ги са... Шипка на барабани. Шони, айде, Шони! Рината управлява. Данчо полицай да дойде. Айде, айде, наслам, айде, наслам, наслам. Айде, Данчо полицай, че кай тал. На Данчо полицай семейството. Ало. Айде, наслам, наслам, айде. Ага, иди, вик. Мега е гила. Неман дега, неман да е кат си чанта. На Данчо полицай жената 20, 40, целувки. Вашето желание? О, чула, поспагача, добре, добре. Вашето желание, гаса мангса. Нещо яко. Пожелание на оркестъра. Айде ли бати га?
Buranaga. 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 Полиция. А, спира. На акция. Осъм. 50. Да. 2 лева за мен. Какво искаш, моето момче? Супер касиерка. Английска касиерка. Помня. Касиерка. Thank you.
Gizi. Най-нахакене, специално Данишко, Данчо, много хора е, брат. Добре. Ганя. Аметуски ромни, 50, няма проблем. Ушалите една поручка специално аметуски, тарамите поручка, гробаря специално обишкаски. Оденишки рече 30 лева, са сте вести какво. Касиерка! Специално аметъски да лускирам неки,
Barica Sierca, señor. Чао! 10, 30, 50, като баща си, тарикат. Браво, моето момче! Твоето желание? А! Реал Мадрид! Još jedan pozdrav za Buto! Još jedan pozdrav za Buto! Kako
Наборе! Наборе! Метко! Метко! Айде! Кай ровни! Айде, Метко, ще ми ти ли? 20-30 лева! Твоето желание? Паро Пориганало! Еми Скандрала! Мутас малата, ами... Но как мутас там и ви ги са? Айде, айде,
Кантало да продолжава Ганьо, тежко. Айде како мутар. Дай баба Гиса. Сумата 10, 20, 30 лева, 40, целувки. Твоето желание, същия кичех, вика за братята и сестрите. Чак-ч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 ак
Verin patoputu, veri ver. Sokinin içine vazinle. Euro dolar, hiç acıma paraya. Seni para çok ol, ben çok sana canıyorum. Искате да вземем всичките пари и да играем всички заедно. Поназвам! Пенеселя, жив и здрав! Следващия! Следващия, Мгон Гагари, 40! Жив и здрав! Сопа! И Мака! Пенеселева! Други има ли? От Соколчески жена? Ай, голей руба! Пенеселева! Снимаш ли камерата? От Соколчески ли? Ромни! Пенеселева! И Чей! Говори парска, 40, ти не ухалас, калашлин гири. Соколчески че, 40 лева. Ака на келон говори майнгина. Да, пара си тъмън. А, само паркаски че алгар напаса, паркаски ретрим палагар напаса, диклюм тъмън, диклюм тъмън. Само лов покрес. Зурна специално лунги, ганио. Качамах зурна специално за братата. Айде, айде, прахи гасне. Thank you.
açılır. Aa dik işte da kedi kılıç dik boyda bu çora dik. Hayır hayır. Kovur par. А двойка кор парту зачи. 40 лядов. Двойка специально за генерала. Чао, Бекус! 10, 30 лева! Твоите желания, Беко? Сауро джинси! Мировни барика си, ерка! Парковского чао. У Алёв 30 лева. Куда чао? И на пара. Качамак и чек со зурната. Oh!
brat. Hajde, gisu.